Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева се срещна с представители на Асоциацията на бившите членове на Европейския парламент. Тя ги приветства в пленарната зала, мястото, където се решават основни въпроси за бъдещето на страната. Тези проблеми трябва да се решават със сериозно лидерство и смело политическо лидерство. Заради разгорещените дебати, които се водят в пленарната зала, Караянчева сравни работата на политиците с нестинарството. Тя представи един от основните приоритети на българското европредседателство – Западните Балкани. Свързаност и инфраструктура, за да може колкото се може по-бързо да ги приобщиме, защото там трябва да има спокойствие, а това спокойствие ще доведе съответно и спокойствие на цяла Европа. Разбираме, че сме в България в много специален момент. Председателството на Съвета на Европейския съюз, каза Бригит Лангенхаген от Асоциацията на бившите членове на Европейския парламент. Тя подчерта, че в наши дни има високи очаквания към Европа като цяло да се справи с предизвикателствата на глобализацията и да гарантира сигурността на гражданите си. Не може да кажем просто, че искаме различна Европа. Трябва ясно да подчертаем кое искаме да променим и кое да запазим, какво да постигнем въз основа на граденето в Европейския съюз през последните 60 години. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева връчи почетен плакет на Асоциацията на бившите членове на Европейския парламент и им показа как се удря парламентарния звънец. По-късно бившите европарламентаристи се срещнаха и с председателите на българските парламентарни комисии по външна политика и европейски въпроси.